Добър ден! Ще правим ревюта. Да започнем с това, че поръчах от Макиато преди около час, може би. Трябва да спра телефона, за да ви кажа кога точно, но да кажем, че беше около 2 без 20. Казаха ми, че ще забавят поръчката, понеже ще ги почна след 15 минути около, затова че в момента има хора в заведението, няма проблем, така се прави. По-добре да информирам клиента, защо поръчката му закъснява. Но там нататък аз прецених, че ги почнат около 2, точно, 2.00. В крайна сметка дойдоха в 2.25. Таксито стига за 3 минути от там, така че сета, значи около час е общо взето 20-25, да кажем, че 45 минути от как съм се обадил. Няма значение, важното е храната да е вкусна, да се надяваме. Но ако още малко бяха закъснели, със сигурност ще да откажа поръчката, понеже просто не знам защо в Троян не може да си поръча храна, която да дойде до 10 минути. Не знам защо. Никъде в Троян. Сумата е 27 лева за 2 бургера, чизбургер и макиато смаш бургер. Цената е 12,50 на макиато смаш бургера и 10,50 за чизбургера, което е доста добре между другото. Чизбургер за 10 лева е супер. Сега се надявам и да е вкусен. Упаковката е доста на ниво. Личи си, че вътре е бургер, а не просто някаква алуминиева кутийка, както по принцип. Сложи сме 2 соса, супер. Предвидили са. Така. И ще трябва да ми дръпна покривката, защото предполагам тук ще стане мазаляк. Спирам за малко. Ама с тия покривки, покривчици, всичко останало. Има особено един найлон тук, седе като нормални хора. Оба! Чиз! Оу, вижте! Имаме надписи. Чиз и смаш. Браво! Браво! Точно така се прави. Или ако нямате, аз също го правя, аз съм написал кутиите. Ако нямате друг вариант, лепят се етикетчета. Чизбургер, смашбургер и хората знаят какво ядат. Отваряме. Браво! Картофките са... Стават. Не, мисъл между другото стават за стръв, за риба и за... Не да знам. Само вижте каква гледка има. Картофки. Също даже... Що не обръщам камерата? Някой ще ми каже ли? Както и да е, все едно картофките не са в играта. Отваряме чиса. Това да е чиса, да. Сам представяш си обаче това да е смаша и там да е чиса и просто са обърнати кутиите. Другия път, като искам смаш, ще си поръчам чиз. Надявам се, че не е така. Като цяло изглежда доста прилично. От пръв поглед. Мириш си на телешко хубаво кюфте, което така като гледаме поне 150 грама. Готово. Това значи 180, 170 сурово. Добре. Наистина, добре. Добре. Може би ако картофките бяха бланширани, най-обикновени тъпи бланширани картофи, които ползват всички, ще да е по-добре. Но, няма значение. Спирам за секунда с този бургер, за да обърна внимание на другия, след който спирам видеото и ще се наямка животно. Просто защото идеята на видеото е не да ме гледате как имам 50 минути 2 бургера, а да видим реално кой бургер колко струва. Този е 10,50 чизът. Другият е 12. 2 лева разлика няма значение, обаче предполага се, че другият трябва да е по-вкусен. Щом е по-скъп, това значи, че предполага се, че това е в менюто им е по-нагоре в менюто им. И друго. Картофките същата работа, смисъл някакво покавам. Смисъл храна за кокошки. Но няма значение. Тук течат някакви неща, което значи, че е чизи, че има сос.
Брат! Това е нещо, което е за тиган, бе, хора. Тук имаме мъто на макиято. Имаме бекон, чедър, 2 кюфтета, като гледам. Смашнати на плочета. Не знам още какво е всъщност. Не съм гледал рецептата по меню какво е. Но изглежда доста хард това бургер. Тук предполагам, че има и свинско в кремата. Просто на вкус го усещам, не знам дали така или може би от бекона. Вкус от бекона. Бекона е приятно запечен, но не хрупкав, което може би е идеята на смаш бургера. Аз също не обичам чипс от бекон, както обикновено го правят, нали, в повечето дюнерджийници и бургерджийници. Или ресторанти за бургери и така нататък, защото често пъти бекона е направо хрупкав. Да, съвсем различен вкуса, когато е хрупкав бекона. И трябва да пише в менюто, че бекона е хрупкав, но в случая този е перфектно запечен. Не знам на какво е правилно на плоча или на тиган, нямам на представа, но се е получил добре. Имаме задушен лук, който задушен лук не мисля, че е карамелизиран. По-скоро е просто задушен лук. Доста солен е бургера. Не, че не е вкусен. Просто му липсва от тази свежест, която чиза има. Заради може би айсберга и киселата крастичка. Как цяло зеленчуците в него. Като тук имаме само един бекон, кюфтета, сос и поздрави вкъщи. Въпреки това бургер е вкусен, но определено чиза си заслужава повече. Нека хапнем отново чиза. Чиза доста по-ми харесва, колкото смаш бургера. Вече ще знам, нали, за напред. Мазна бруталия. Ако си поръчате бургер от макиято, поръчате чизбургер. И изобщо няма да сбъркате. Ако знаеш, че картофките са така, няма ще се почнем картофки. Така, спираме до тук. Общо взето и двата бургера са окей. Но чиза е пъти по-добър от смаш бургера. Поне според мен. Като цяло доволен съм от вкуса. За тази цена е супер, защото има доста по-скъпи бургери, които не струват, в смисъл не стават, изобщо не стават. Тук единствената забележка е картофките, второто не мога да се съглася, че в Троян една поръчка трябва да коства 45 минути. За каквото и да било. За чорба, за пица, за сос, за мръвки, за каквото и да било. В смисъл, толкова се доставя обикновено в София. В смисъл, там има трафик, има 3 милиона население, има трамваи, метра, работи, глупости, всичко. Тук имаме два Ботев и Левски и това е. Както и да е. Спирам видеото. Кажете ми, искате ли още такива тип видеа, в които ще рейтвам храна, понеже преди доста време работих като хранено място и там всеки ден си поръчвах храна, която ми носиха на охраната. И там си мислех, още тогава си мислех, а що да взема да правя ревюта на тая храна? Кой е добър, кой не е, кой трябва да поправи нещо, поне според мен като клиент и като готвач. Какво би се променило? И току-що изгледах едно видео в YouTube на някакво момче, което прави ревюта на ресторанти с 1 звезда в София. И си казах, сега е момент, нямам какво да правя, скучно ми е и общо взето с една идея забавление, пък и полезност на всички. Да. Си опържа едни картофки с малко, защото просто как му е картофки да нямаш към бургера. В смисъл, то има, това е картофена слама. Така, чао, поздрави! Другия път може би ще поръчам двоен чиз.
Три минути след като спрях последния път видеото, бургерът е вече на 20%. Което само по себе си говори. Комбинация с сладко чили и картофки. Съжалявам. Картофките са били запържени на много загрят фритюрник. Нещо около 180-200 градуса. Били са топнати за бързо. Поизгорели са отвън, вътре останали сурови, затова са меки. И всъщност изглеждат доста черни, а отвътре са една идея сурови. Което за малко дете би довело до проблеми с стомаха. Не ми пречи, семия трябва, но просто това бих променил единствено. Бланширан картоф или какъвто ще да е някакъв друг картоф, но не и този. Иначе бургера, топа. Вече знам откъде си поръчам бургер. Така. Нещо, което му липсва на бургера е кола. На чиза така. Чиза беше брутален. Също, което искам да добавя към този клип, въпреки че става малко дълъг. Когато си поръчвах храна за вкъщи, когато работех в охраната, там не поръчвах само бургери с кара и такова. Поръчвах всякакви неща, всякакви манджи. Така че спокойно мога да кажа, според мен, къде е най-вкусният боб, къде е най-вкусната чорба, пилешка, шкембе и общо взето каквато и да било. Къде са най-хубавите кебабчета, къде грамажа е най-реален. Така че очаквайте такива ревюта не само на бургери и на пици, и на боб, и на кюфтета със сос, и на мусака, и на пълнени чушки, и на всичко останало. Последно, майка и баща. На здраве!